с помощта на Агенция за социално развитие и Вижда. Искам да приветствам господин Георги Колев от Дружество на хората с увреждания през Варна, за това, че е тук. Благодаря ви. Също така искам да благодаря за изпълнението на Антоанета Галунска, която до сега свири за вас. Аз също много се радвам, че точно тази вечер и днес се случва тази изложба, тъй като днес е Международния ден на театъра. Така че това е един много хубав повод за това, което се случва. Сега искам да дам думата на госпожа Русина Русева, за да открие изложбата, фотоизложбата "Да дарим живот" и да представи своята идея за тази благотворителна вечер. Добър вечер. Искам да благодаря. Много съм развълнена. Това е моята първа изложба. Посвещаваме памет на брат ми, който загубих преди 4 години. И в момента всеки, който се закупи картина, ще дари живот за Вяра Няколова, майка с двеница. Искам по-дълго време децата да играят отново. Благодаря ви за присъствието. И искам да имам бурни аплодисменти за Иван Михайлов от фундация Феникс. Сега ще дам думата на господин Костов, който ще ни представи следващото изложение от няколко филмчета. Здравейте от мене. Аз съм Димитър Костов, консултант, който ме познавате. Консултант съм в творческата къща, студио компютри и фото и видео. Русина е отскоро при нас, така да се каже, но за това малко време просто изненада всички с ентусиазма си, с желанието да работи и да се развива в сферата на изкуството. Свидетелство за това са тези прекрасни фотоси, а и още много други нейни проявления на изкуството, които ще видим след малко на филм. Малко повече да кажа и за нейните филми. 2 филма ще изгледаме сега кратки. Един е "Спомен от Израел", нали, Рус? Да. А другия е свързан с празникът от Тодоровден. Тодоровден, да, извинявам се. Тя много бързо свикна да работи с компютърните програми, с които ние ви показахме, и дори в момента вече няма нужда толкова много ние да я учим, а тя сама
проявява желание, работи и после ни показва нейните творения. Така че голяма част от филмите тя си ги е направила самостоятелно, което също трябва да оценим, защото е трудно човек, де се казва до 2 месеца преди това да не е работил изобщо с такива програми и толкова бързо да свикне и да прави такива качествени творби и филми. Така, а малко по-късно ще видите и кратко филмче с още нейни фотоси, които ни влязаха в тази изложба по проста причина, че няма толкова стени в помещението и няма къде да ги поберем. Но тези фотоси също са в благотворителната кампания и също може, който ги хареса, да си поръчва при нас на творческа къща Vision Art, като всичко това ще помогнем наистина да дарим живот, защото тази кауза е много благородна и много истинска и трябва наистина ние да се помагаме, да сме заедно, за да сме и по-щастливи и да се чувстваме истински хора. Така че нека още веднъж аплодисменти за Росто, за нейните прекрасни творби и приятно гледане. Първият поздравителен адрес е от госпожа Мария Габриел, депутат на Европейския парламент. Здравей, Русина! Радвам се да те чуя и много благодаря за поканата за първата самостоятелна изложба "Да дарим живот". Убедена съм, че с нея ще поставиш началото на още много самостоятелни експозиции и талантът ти ще бъде оценен по достоинство, защото го заслужаваш. За мое голямо съжаление няма да имам възможност да присъствам на откриването на изложбата поради предварително поети служебни ангажименти. Затова те моля да приемеш моите сърдечни пожелания за успех в начинанието, много почитатели и ценители на твоето изкуство. Силна си, последователна и всеотдайна, и нека тези ценни качества те водят по пътя ти напред. Вярвам, че ще имаме още поводи да се виждаме. Искрено ти го пожелавам. Мария Габриел. Сърдечен поздрав. Следващият поздрав е от госпожа Кристалина Георгиева, заместник-председател и еврокомисар по бюджета на Европейската комисия. Скъпа госпожо Русева, хора като вас ми правят горда, че съм българка. Надявам се, че някой път, когато съм във Варна, ще можем да се видим на живо. Желая ви да сте винаги заобиколена с обич и добрина. Сърдечни поздрави, Кристалина Георгиева. И последният поздрав е от Лиляна Павлова, министър на регионалното развитие и благоустройството. Много благодаря за поканата, желая ти много успех за напред. Сега, по идея на колегите, колкото разбирам, имаме един поздрав с песен на Емил Димитров и клип с останалите снимки и фотоси, които не са изложени в момента тук в залата.
Я на мой приятель.